Видиш ли го мост? Да. Там се снимат много. Тико, и там се снимат. Вътре виж къде има такова. Влизаме в някакъв парк тук в Монтана. Ай го Росен и Тихомир. Тихомир си върви с торбата. Вътре има тока. Виж какво направиха тук с 100 човек. Тук някой млада група се приютя. Главата му е отрезана, бе. Взеха му черепа. Скалпираха го. Обаче е много красиво тук. Тук е много красиво. Виж колко някой. Абе, чека ли да е фърнал в водата? Ама много хубаво, наистина. Тук може да се лови риба, бе. Май няма риба. Те са тия големите лодки, бе. Сигурно са от една страна. Не знам. Големи лебеди, такива грамадни, това. И лодка е. Много голяма. Тико, може Да не паднеш вътре цяло. Да се снимаш, бе. Не са го чистили, бе. Къде са тия лодки, бе? Може да се отдадат. Това е невъзможно тук да няма риба. Слушайте какво ви казвам. Може да се постави риба. Ето го моста. Я само Айде да ходим до моста, дай. Гледай ги, какво правят. Какво правите, бе? Удите! Нали сега много хубаво тук, да. Ама не е било така метката. Това, че показвам да гледаш жабарите, бе. Да ебем тия жабари, да ебем, че ние нямаме това, нямаме онова. Имате ли ви това, бе, да ви ебем майките, да ебем? Имат, бе, къде имат такава Жабарска природа? да ебем аз. Това е естествена работа. Мисля си, че има. Ей. Дец. Значи едно... За затвориш от другата страна, не знам дали са ги забрали тия водни колелета. Айде.